Шарлот, да се похвалим ли за бунта си? Тоди ще го изпее всичко. Мислиш ли? То е ясно, че Тоди ще му изпее. Въпросът е ние да изпреварим Тоди, да. За да не... Да. За как да личи, че се ебаваме. Да, да, да. Към другата. Дади? Отиваме към Бени първо, да. Към Бени? Еми ние като се качим ще ти разкажем една смешна история. Няма две от вас са при Тоди. Слушам така и ти кеш. Е, ние са Шаро, че разкажем. Да. Остави шпърцвете. Мисли, ако искаш, как си се при Тоди да не е само с Кейти. Да, да. Ние ще му разкажем. Не. Айде, разкажете ми историята сега. Коланчета, момичета. А, сложила съм го. Коя от нас я разказва, Шарлот? Ти си по-добра. Дали бе? Да. Айде, не сега сте ме моткали. Вкарахме Тоди във филм. В какъв филм? Че вдигаме бунт срещу тебе. Тествахме лоялността му. Да, тествахме лоялността му. Издържа ли теста? Поиска ни подкуп. Да. Реших и след това се поебаваме с него. След това му предложих 5K и той се замисли, което означава, че за около 10 би се навил. Ох, майко. Момичета, защо сте такива манафи? Ама ти е добро да направим. Да. Долнища сте вие. Дъно, подлез, подземие. А пък на всичкото отгоре ми си даваше идеи как да откраднем къщата и ванилата. Уау, момичета. Да. Чувствам се в безопасност покрай вас. Така че ние смятаме, че на Миси и на Тоди не може да си има голямо доверие. Ще и пръсна ли лавата перука на нам? На. Ще и разпукам ли лавата перука? Ама тя в такъв случай ще се усети, че сме я предали. Ние не сме предатели, те са предателите. Да. Meanwhile... Вижте сега. Ние сме три въоръжени дами. Винаги можем да вдигнем бунт. Да прибиете полицая? Аз не смятам, че бунта е срещу полицая. И аз имам нож. И аз имам нож. Глейд. Мога да им се фата да ги... Аз изгубих пенерчето. Ти всичко си изгубила. Прометей, ама той Прометей е с огъня. Не ще кажа, че си нашия същото. Прометей, ама да. Казах бунт срещу Плосим. Дади, ама не е нужно за сега. А. Е как да не е нужно, винаги си трябва един бунт. Аз още преди няколко дена... Да, за се спуци колектива, да. Аз преди няколко дена ви бях писала в имейла, трябва да направим един бойкот. Да. А виж, аз казах, че съм с тебе. И аз? Не, аз не съм съгласна като цяло. Миси, не бъди путка. Къде ще отидете, ако дигнем бунт? Не са цепи от колектива. Кейти, нали, знаеш какво ще направи колектива? Ти имаш къде да отидеш, ние оставаме на улицата. Е, какво оставаме на улицата? Ще ни приути. Три спални. Ние ще спим при Кейти, ще си харесаме някое барче и ще работим и ще си изкараме пари. Нямаме нужда от тоя. Вижте сега, аз у нас имам един хот тъп, така че винаги можем да станем хот тъп стигмърки. Да, не се притеснявайте. Да. Момичета. Да. Момичета. Да. Забравяме, че Тоди ни слуша. Тоди? Аз не съм казал по нищо. Виж сега. Тоди, ти с нас ли си? Или да вадим ножовете? Той още не е видял нищо. Той още не е видял нищо. Един ден и той ще е на наша страна. Да. Нали, Тоди? Дали... Нали? Това ще опасни да при тях. О, не, аз съм силно независим тук. Ти си независим, докато не ни трябваш пред ванилата. По принцип. Иначе казано, даже и след отцепването на Миси, сме три на двама. Тя е дезертьорка. Така че мнозинството гласува и реши, ще правим бойкот. А вие двамата... Правете каквото искате, правете каквото искате.
програмата. Ако не желаете да участвате, ще бъдете насилени в това да участвате. Не, не, благодаря. Или ще бъдете насилени в мълчание. Едно от двете, да. Да. Аз искам вижте, да гледам сега винаги има начин. Ще бъда неутралната... Значи, мисли ще я принуди кума. Много лесно. Мисли ще я принуди много лесно. Как ще ме принуди? Но мисли, приложи кое е тя веднага ще са... Ама на нас не ни трябват нещата ти. Ние просто ще те набием. Да, буквално. И като ме набиете, какво? Аз съм умирала от всичко възможно в този град. Ще те принудим. Ще те принудим да участваш. Ти не си момичета... умирала, ти си била на ръба за смъртта. На ръба да, на смъртта, да. Къде отиде ки? Гледайте, аз искам, по принцип да гледам се и раз. Шарла, какви пари имаш? Какво казах, Кейти? Защото бедна трябва си, да купиш, не, скали, не, аз че по принцип съм бедна, но да съберем някакъв къс кеш да подкупим Тоди, защото не смятам, че него можем да го бием. Той вчера изгуби 2 хилки в казиното. Назад ми е. Няма, трябва да се избира. Няма място също така. Аз изкарах 10, обаче после... После набих 3. Аз мога и сама да се намеря. И останах с 6 и 8. Не, имам още 2 у нас за това. Иначе да, вчера ми вързна. Ако искаш да ме подкупиш с бухалка. Не, тъпо такъв му отказах се. Тогава я взимам и няма да съм на ваша страна. А, много. Да пазим да подкупим Тоди. Имам 158. Аз само 2 са набутах в казиното вчера. С които... Ама казах ли ти да не ходи в казиното? Да, тя не искаше да ходи в казиното, обаче накрая излезе с една татка. Тоди, предлагаме ти 5000, за да ни подкрепиш. Така, момичета. Вижте сега. Трябва да измислим какво да облечем. Защото след 2 минути... Трябва да измислим как да подкупим Тоди. И да направим бунта. Не мисля, че... Има време за бунта. Първо да купим къщата, па тогава. Не ми изглежда като по-купен човек, нали Тоди? Не, че не може да ни изгони. Не, че не може да ни изгони от къщата. Кой им, бле? Да. Защото тя ще е на негово име. Ема, ние ще бъдем... Ние ще бъдем 4 срещу 1, смисъл, като той да ни гони, ще го пребием. Имам 300, пушка. 300. Три ли сме? Предателка. Аз кога съм казала, че съм на ваша страна? Аз няма да бойкотирам човека, който ми е дал храна и покръп на не, билата. Ние ти даваме храна, миси. Вижте сега, колкото и да се майтафим, си знае, че... Не, не всичките ни е прекалено страх. Да. Абсолютно, в смисъл ние само си говорим, всъщност нищо няма не, да правим. Не бе, смисъл, да. Да, защото Миси е долен предател. Не, имайте предвид, че аз ако се навия, това става сериозно, ама аз няма да се навия. Защото аз съм склонна да направя каквото ми дойде на къла, ама нали знаете. Да ти кажа ли, винаги... няма да се навиеш? Жените говорят колкото си начешат езиците. Да. Да, колкото да се успокоим тук е. Колкото да си говорим някакво. В момента сме в нервна криза, че ще мрем. Да. Защо няма да се навия чери, аз искам да чуя. Шуто си! Ало, гофиро, малко каква не да го продаваме. Добре. Да къде отиде да ги изкарва тези стока? Аз не знам, трябва да ги изкара като цяло, ама... Е, той ще си го изкара от Крачова и ще ги изкара, а ние откъде за намени Крачова. Е, той ще го купи, те затова са му тези стока, май. Ама не, идеята беше ние да търсим камион. Айде, лека работа. Айде, лека! Абе, той май ни помоли да намерим камион. Да. А как да го търза този камион? Да, а не да планираме план как да го ликвидираме. Е, ние да сме казали, че го ликвидираме. Не, те си говорят някакви работи. Ние си говорим така и пред него дори. Така ли? Добре. Да, и накрая аз го отнасям. Тоди, не дей да пътиш, защото те просто се бават. Да, не дейте да го взимате това на сериозно. Даже сега къде ще му кажем, правихме план за бунт срещу тебе.
Накрадиш, ще кажа, че сме тъпи, че някъде живеем на, ще живеем на улицата и няма да имаме пукнат лев и всичко ще приключи. Да, да, вземете му, кажете, сега, че аз съм дала идеята. Не дейте да си робите сами гробище, моля ви.